интервюраме Покерман от нашите клипчета. Трима глупаци и Лан телефон, с който в момента снимаме пак. И първият въпрос е: какво ви е истинското име? Марио. Как те наричат на Галено? Галено. Прякор? Или? На Галено. Марио. Нямам Галено. Какъв ти е прякора? Покерман. Откъде ти произлиза името всъщност? На кой си кръстен? На баща ми. Откъде ти произлиза? Защо ти викат Покерман? Всички си мислят, че съм голям маняк на покера. И решиха, и едно момче реши, далаверата реши да ми каже, че съм Покерман. И И така, тогава ми викат Покерман. на колко си години? 13. Имаш ли брат или сестра? Брат. По-голям или по-малък? По-малък. Да. Той също участва. Пепероните. Пепероните. В кой град си роден? Каспичан. Аргажиле! София. И това беше от нас и ела пеперони тука. Групова снимка. Далавера! Пеперони! Чао! И Покерман. Секси бейби!